Мощи сидиш. Мощи красавец. Да, не той езика там. Къде е тя? Я отвори прозорчето да влезе. Да отворим малко. Добре. То не може. Не може да се отваря, добре. Ела, ела красавица. Да пигнем на рогата. Их не ми дали да ви пипнем. И тук има една друга. Ела при мен. Виж, обаче има. Има, там го ябълка, виж. Имаш би? Да? Пише езичко. Има там. Да. Езичко. Добричък, сила. Ела при мен. Ела да пипнем хубавите рога. Виж тук са на реята се му рогата така. Много красиво. Ела красавица. Ела при мен. Ела красавица. Ела, миличък. Страх ме да не реагира лошо, като му пипна рогата. Ела. Искам да пипна рогата, че много красиво. Още един едва. Ау, той е по-голям този. О, ти си стария. Ти си най-големия ли? Така ли? Си таткото на стадото? Така ли красавица? Виж, най-големи рога има, мама. Когато има по-големи рога, значи е по-голям. И се е бил, виж, рогата му и с такива, съхраничките му рогата. Бил се, борил се и за място, за пост. Виж малко и рога. Да, това е още млад Ленче, а този е стария. Водача на групата. Давай, сило. Вижте. Там има един красив с черна опа. Ти си с черна опашка, но явно мъжките са с по-черни. Виж, тази е женска насреща, тя е по-светличка. Или? И ти си мъжки, бе. Ти май всички са мъжки.